Да направим морфемен анализ на ето тази дума приказливите. С тези 5 стъпки. Първа стъпка. Намери сродни думи. Откри общ корен. Ето повече за корена. Корен може да бъде начало на думата с представка пред него и коренът също може да бъде цяла дума. Добре, значи какво правим първо? Първо търсим сродни думи. Да. Хайде. Приказка. Сродните думи са... Приказка и разказ. Кой е корена според тебе? Каз. Добре, как ще го отбележиш? С като правоъгълник или квадратче. Правоъгълниче. Да. Добре, така. Следващата стъпка, само на първата. Добре. Следващата стъпка коя е? Определи има ли представка. Така, айде повече за представките. Представка. Описание. Начало на думата. Не всяка дума има представка. След нея винаги има корен или втора представка. Добре, айде да видим в приказливите имаме ли представка. Имаме. Коя е тя? При. Добре, хайде как ще означиш? Тръгълник. Да, с триъгълниче. Така, после какво има? Трета стъпка. Думата има ли определителен член? Добре, ето за определителния член. Какво е за него? Определителен член. Описание. Винаги в края на думата. Определя думата като позната. Може да не присъства. Може и да няма. В тази дума има ли приказливите? Те. Те е определителен член, защото може да бъде приказливи само. Приказливи те. Отбелязваме с кръгче. Да. Следващата стъпка, коя е? Намери окончанието. Добре, я да видим за окончанието. Повече за окончанието. Къде стои то? Окончание, описание. Стои след наставка или корен. Показва род, число, лице, време. Може да е край на думата. Може да е крайна дума, но може и да не е. Добре. Кое е окончанието според тебе? И. Приказливи, защото може да е приказлива, приказливи е окончание. И какво остана като последна пета подточка? Наставка е онова, което е останало. Добре, я да видим Значи, какво е останало. наставката е лив. Лив. Как я отбелязваме? С триъгълниче Настрани. настрани. Готово. Наставка. Словообразуваща морфема. Стои след корена. Може да бъде край на думата. Не може да е цяла дума. Сега да играем една игра. Първо си избери един корен от тези, които са пред теб. Този. Този. Първия, който Да. виждаш. Добре. И Хубаво. Към него си избери една представка. паре. Добре, паре. Сега дай да изберем един определителен член. Можеш ли, каква дума би могло да бъде съставена, която да има определителен член? А? Да, паре и гра. Не, между тях трябва да има други. После сега ще видиш. Това да, стои всъщност. най-накрая. А сега дай да намерим едно окончание. Избери се едно окончание, което да пасва на това, което до момента си избрал. Какво е окончанието? Окончанието показва род, число или време. Да. Какво може да бъде? Може да пробваш различни неща. Паре и... Тук ще има
наставка и след това ще бъде окончанието. Примерно, ако сложиш игра, само думата игра, ще бъде окончание. Виж. Ако махнем пре и бъде ето така, ще бъде окончание. И сега можеш да сложиш определителен член. Играта. Преиграем. Ако трябва да сложим обаче някаква наставка, как ще бъде според тебе? Виж. Преиграва. Трябва и я. Всъщност. Когато имаме окончание, примерно игри. Защото те показват, че е в множествено число, нали? В женски род множествено число. Но може да бъде и в единствено число. Игра. Това прави окончанието. Показва различен род, число, лице или време. Играха. В минало време. Имаме думата Игрите. В нея имаме корен. Игр. Окончание. И. Определителен член те. Да. И сега може да добавим една наставка между корена и окончанието. И какво ще стане? Играчите. Хайде, стигли си един корен. Да видим кой корен ти се падна. Вел, добре. Към него какво можем да добавим? Каква наставка може да добавим? Да гледаме така, виж. Велач не става, нали? Не. Велен може да стане. Велен. Добре. Велител. И каква представка тогава можем да сложим, за да стане дума? Повелител. Ако искаме да стане в множествено число, как ще бъде? Тогава ще вземем едно окончание. Повелители? Да, и то ще стане в множествено число. И сега, ако искаме да сложим един определителен член. Повелителите? Повелители, те. Точно така.